con терориста! Няма, не сме чак толкова зле, че да правим Харлем Шейк видео. Ти сигурен ли си, че не сме? Май не. Да, добър вечер. Или добър ден? Зависи на коя дата го гледате. Вие сте с таковата шоу. Има кифл на тавана. Услугата Google Street View стартира официално и в България. По този начин потребителите на популярната търсачка ще могат да разглеждат в детайли някои от големите български градове, както и много други известни исторически и курортни области. Като например Кокорево. Именно. Страната ни е 48-та пред, която получава внимание от мобилните телескопи на Google. Та, вие видяхте ли Google мобила? Може и да не сте, но той със сигурност е видял и то в моменти, в които най-малко сте очаквали това. Примерно, Тук има маняк, който се оправя пикап трабанта с ремаркето. то спич, дето не е от нашето измерение, Той тук си показва таланта на народа свинята майка. и то тук по-добре да не ви го показваме. И наистина е по-добре. Или всъщност съжалявам. Та да, пратете някои забавни снимки, които вие сте видели. И ако се загледате в някои от улиците на Кокорево, ще забележите как сега ще се поправя покрива. Не знам дали сте гледали документалния филм за нашите приключения в Лас Вегас. Now this is Vegas. Through a night we'll never forget. От местната кабелна телевизия решиха да направят трети филм за нас. И съвсем скоро той ще излезе по кината за радост на всички наши фенове и фенки. My God, he's got the voice of an angel. It's breathtaking. I told myself I would never come back. Don't worry, it all ends tonight. Someone needs to burn this place to the ground. Представяш ли се да гонят прасета в пустинята, бе, Грилес? We've been on a lot of adventures together, but it seems like you haven't learned anything. Anything. I'll be in the limo. Абе, помните ли този път, как се напукахме като кучета и аз сложих син камък в ракията? Имам нож в джоба. То сега няма нужда от Го насилие. изкарам, Човек, ти знаеш, че заради тебе си изкарах? Ами, гледайте филма, много е як. Има един жираф вътре, ама той не се задържа за много. My name's Alan and I bought a giraffe! Oh, my life is great! Някакви много яки маняци са успели да хакнат билборд на площад в Белград. И какво може да сложат според нас? Голи мацки. Не бе, тапак. Реклама на шведската замунда, брат. The Pirate Bay. И отдясно на емблемата са сложили известния цитат на Махатма Ганди, който е... Ами, отначало ще ви презират, после нещо друго и после ще пиете по една ракия. Нещо такова беше. Пичови и половина. Те естествено се оправдават с това, че са показали колко малко внимание се отделя за информационната безопасност. Ние също решихме да покажем на Ябъл каква малка защита имат на билбордовете си. Заради ли си батерията? Да. Пусна ти компютъра? Сега да. Да, добре. Влезли в мейнфрейма вече? Да, и сега. Файролите ги преодоля, нали? Нищо работа е, човек. Казвам ти, че аз съм факир тук. Ще нали? Ще Всички ще видят. Целият град ще види направо. Кажа аз на тях. Точно тъй. А те нямаха доверие в нас. Сега ще им покажем. Да. Скейко си. Нещо са бавни, май. Чакай, ще пробвам преди. Чакай, той не е дигитален този.
Той не е диктален, той е плакат, бе. Тъй, Нищо, давай. Ще го хакнем, ще го хакнем. Много ясно. Стане. Ще виж. Но се оказа, че на билборда са залепили платно, а не голям екран. Да. Някои хора ни казаха, че сме тъпи. Ние не сме. Много. За сега толкова. Харесайте ни във фейса, споделяйте ако сте се изкефили. Абонирайте се в бокса и тубата, защото гладна мечка по една потига. Ако имате идеи за какво да говорим в следващия епизод, регайте смело страницата, батко. Чакайте, кой прецака туалетната хартия? Ето е котката на деня. Що плюя, бе?